Здравейте, хора, значи това е кучето на Гошето. И вижте с какво го разхожда. Тази, искам да покажа на хората веригата. Така, тази верига колко грама е? Буквално това е около... Кило. Нещо такова. Около почти кило. Това е почти кило. Някакво 900 и нещо си грамове, нещо такова, сигурно. Да, нещо такова. И На Макс му е много удобно. И Гошто каза да покаже нещо. Стой. Ама, брат, буквално вижте какво прави. Това е единственото куче, което има мустачки на газа. И вижте това. Буквално е мустачки. И е много странно. Она е като лисица. И е като буквално лисица от праисторията. Нали? Кучешка лисица. Да. Виж тук колко е кафяв и изведнъж в лицето. Ей, бро. А вие ако знаете как фаща, е така фаща. Фани Гошто. И буквално мога му бръкнем в носа с моя пръст. Буквално голко мога му бръкнем в газа. В носа. Толкова му е голям носа. Вижте. Ама. Кевин, зумни го на тупето. Ако знаеш колко смешно се вижда. Макси, я почти ги ходиш. Не. Аз забравих да ви кажа, че Ето. Макси имаше деца. Да. Явно. Не знам. Обаче, буквално... И едното си го кръстих Макси, защото изглежда. Той му е интересен, буквално телефона. Ей. Ма вижте го как дърпа. Дърпа като дърпач. Мистер Пач Макси? Оля, ма колко съм криви космичката в дупето. Макси, я се усмихни на камерата. Чайте, първо се почешка. Макси, я се усмихни на камерата. Макси, на камерата ли? Чоре, да видим дали ще се обърне, ако му кажа Макси Чорето. Макси Чорето! Окей, не се разпозна. Обърна се. Макси, я се усмихни на камерата.